Хора, реших да изтегля Roblox. Аз вече съм го теглил, само че не съм успяла да се регистрирам, да си създам акаунт. И ако това видео набере 3000 лайка, ще създам собствена игра в Roblox. Това е невъзможно, хора. Това видео да набере 3000 лайка. Според мен това е невъзможно. И ако гледате това... Не знам. Просто ви кажа, че е 3000 лайка и правя игра в Roblox. Сега тук ще създаваме акаунт. Тук не питат кога сме родени. Малко ще ви превърта. Окей. Влезнахме в Roblox. И това е Roblox, хора. Окей. Това е голям исторически момент. Коя ще е първата ми игра, която ще играя в Roblox? Това ще е исторически момент на акаунта. Коя ще е първата ми игра, която ще игра в Roblox? Нека да разгледаме. Ninja Katana. Вай! Много игри. Това е типично за Roblox. Но коя игра ще е първата, в която ще... Тази велосипедите, платформите малко... Струва ми са як. И хора, вече реших коя ще е първата ми игра в Roblox. Това е исторически момент, хора. Първата ми игра в Roblox, която ще игра. Окей. А що екрана ми е вертикален, what? What? Окей. Вай! Що бъгва така? Що ми бъгва? Вай, някакви сгради. Колко неща има? Старт! Окей, за сега минаваме. Не! Щяхме да паднем. Супер яко! Че, тук има нещо. Какво е това? Какъв то бонус? Това е някакъв бонус. О! Окей! Тук трябва просто да скачам. Прогрес 8%. Дали ще го мина, хора? Окей. А това дали ще успя? Окей. Трябва да покажа истински професионализъм на корелото. Чакай, какво е това? Това е лесно. Супер яко е! Веднага кажа, че нещо е супер яко и... Това нещо ми бъгна. Не! Как? Много е бавен моя геройк! Трябва да се засилка ли какво? Прекалено бавен. Какво? А как? Почти го минах. Не! Какво е това отгоре там? Там при
пише yes или no more. А това какво е? Това е за Роблокси. Не. Защо няма никакви Роблокси аз? Какво? Ама къде намина лад? Това е прекалено дебил. Първото ми ядосване в Roblox, къде? Какво? Не бях там! Как ме удари? Окей. А, това тук е лесно. Вай, винаги като кажа лесно, винаги нещо се обърква, честно ви казвам. Окей. Окей, това може да го прескочим и от тук. Че това е лесно. О, това как да го мия? Какво? Че, какво направих тук? Не скочих на време. Тук трябва... Как да отида на другата платформа, ама... Натиснах скока, лад. Не! Не успявам да натисна втори път да скоча. Това е лесно, просто трябва да... Точния момент. Това е моя грешка, хора. Това можех да го мина, това просто е заради глупостта, която направих. Какво направих? Защо скочих, като идваше това голямото? Бъкна ми, лад, хора, видяхте ли? Почти му избута до финиша. Не! Къде можеше да го... Не. Вече му научих тайминга. Айде! А това е лесно. Те кръгчета са. Почва. С толкова внимателен виждам всичко. Това нещо. Това нещо. Има ли нещо зад него? Какво това нещо? Просто някакъв си гараж или какво е това врата? С Roblox. Не. Хора, това е супер експериментарен. Това е... Не знам, хора, цъкнете лайк. Това е супер експериментално видео. Стегриха Roblox. Това тук трябва... Това мога да го прескоча, а не? Че? Това за 5 Roblox. Аз изобщо имам ли няколко Roblox, поне един? О, не, ще да викаш. Добре, тогава без засилка. И пак. Добре. Това е елементарно, защо падам? Какво? Че отстрани имам. Какво е това отстрани? Какъв е този таймер? И вие ли го виждате отстрани? Там до 100 лоуд. Там до не е колчето отстрани. Не знам как да ви го обясня. Че, променя ми се цвета на колелото. Що стана лилаво? Какво е това лилаво? Как изобщо избират цветовете, ми е интересно.
Айде! Струва ли ми се, или това е прекалено лесно? Защото е много бавно. Тук. Това е много бавно. Вай, каква хубава игра си нарамих обаче. Каква хубава игра избрах да ми я първат. Не знам за вас, но на мен лично макефи. Спид! Спидване. Започна спидване. Почна! Първоначално не го сванах, после го сванах това. Викам си, че е невъзможно. Какво? Чекай! Изпъкчах малко. Ето, как се минава това? Гледах едно видео за GTA и там с едни мотори минаваха по такива тънки неща. Това беше... Хрумна ми една идея, ама дали ще стане или няма да стане. Стана! Какво стана? Окей, хора, няма много време да се бавим на една и съща игра. Така че просто минам това релауто и готово. Преминаваме към втората следваща игра. Окей, мисля да свършваме. Къде се излиза от тук? Окей. Да, изрезнах. Това е супер яко. Това беше супер яко. Вай, каква хубава игра избра. Squid Games? Какво? Какво? И вие ли виждате Squid Games, че има тук? О, и Докс има. Аз Докса го знам, аз съм гледал, даже видя. Аз знам това е Докс. Знам какво е това. След това ни зарежда. Нинджа катана. Вай, как разпрioска. Не знам. О, почва някаква музичка. За какво тук? Нека го скипнем. Чей! Правим салта. Що бягаме като Наруто? Вай, как се отблъска? А как се атакува? Трябва просто да ръкомахаме. И ставаме по-силни. Това е супер яка игра. Виждал съм такива игри. Само че с дигане на щанги ставаш по-гигантски. Дали може да убиваме хора? Какво? Убихме го! Тук наистина сме нинджи. Отключихме нов вид катана, виждате ли? Огнена, някаква катана, огнена. Може да убием то. Той е безсмъртен. Какво? Тук има подарък, има. Всеки ден. Я да разгледам това на тук. Тук за Roblox може да си купиш. И защо не знам колко Roblox имам. Тук това май е за... Супер яка игра, лад! Какво се страни, какво? Това пак е за Roblox. Окей. Тук има някакви дракони. Ще може да въртнем това. Ще не се падне.
Получихме кристали. Само да си купим нещо. Какво си купим? Ай си купим това. Джъмп. И какво стана? То джъмп помех, като го купихме. Той обаче се опитва да ни убие. Откучихме пак нов вид катана. Апдейтнах джъмпа. Само че не виждам разлика. Не! Има разлика. Или не? Ох, не разбира. Окей. Някой в чата пише. Напишем нещо в чата. Другото нещо, което ще напиша в чата. Айде да е някаква глупост. Чай, какво? Защо от Hello стана друга дума? Така необикновено нещо написахме в чата. Качихме се някъде. Бай, как се отблъснахме обаче. Колко яка игра. Може да сменяме оръжията на шурикени. Това е за Роблокси. Окей, сменихме само с шурикени игра. Супер яка игра, лад. Окей, първата ни игра е тази с велосипеда. Аз искам да намеря нещо паркур, да изкачваш, да го минаваш, ама без сейлове. И като видях този велосипед и платформите си викам, какво е това нещо? Преди че ще мина паркур. Окей. Не, яка игра обаче. И онова с колелото супер също яко е. Грани! Мултиплеер. Какво ще кажете за Грани? Хора, Грани. Да видим какво ще представлява Грани. Какво ще покаже? Окей. Чаптах едно, чаптах. Тук ни дава избух на чаптах. Нека едно. Класическото. Обикновената Грани, айде. Грани. И... това наистина е Грани. Какво става? Нека изключи музиката, че ма дразни. Сами ли сме или сме няколко човека? Да, няколко човека сме. Що Грани застана на едно място? Каква си тъпа? Някакво момиче дойде. Тук някой се обиди. Ето играем няколко човека. Трябва да намерим нещо. Тук има ли нещо? Какво е това? Нещо. Тук ли е нещо или какво? Това после ще го видим.
Още е някаква игра с паркур. Escape Running и някакво лице. Това е лого блоковете. Това е яко. Това веднага трябва да го цъкаме. Това трябва да го изцъкаме. Трябва да го изцъкаме това. Айде. 20 минути от клипа. Как толкова бързо станаха 20 минути? Какво? Stumble Guys! Не! Ние паднахме, добре. Да видим какво има тук. Игри, ютубъри, някакви компании, тук пак Roblox. Тук кой е на първо място? Speed имаме отстрани. Какво е това? 39 Roblox, не е някакво. Какъв е това паркур? Това е яко. Ама нямаме толкова Roblox. Колко неща. Киримчето. Аз знам какво е киримчето. Това летиш навсякъде около картата. Какво? Ще виждам. Nike. Окей. Microsoft. Къде? Това момиче как ми подсказа обаче? Пак Microsoft, какво? Тук спирам. Apple е навсякъде, лесна работа. Apple. Не! Дали ще изпреваря момичето? Microsoft. Не! Излизам. И какво мога да кажа? Roblox е яка игра. Хареса ми. Аз съм гледал видеа с Roblox. Много ми хареса. Сега като поиграх в нея. Пет симулатор! Това са едни от любимите ми игри в Roblox. Които съм гледал. Иначе не съм играл. Това го знам. Това даже има видеа. Видеа имаше. Не помня кога беше. 2020. Кога беше, не помня. Имаше много видеа с тези неща. Не помня. Май тогава беше. Иначе не помня. Айдам горе. Тук има Майнкрафт. Всичко има тук. Хора, това е за днес. Чао!